И искам да кажа едно на църквата, че апостолите, когато обикаляха така като мене, аз се сравнявам с тех, влизам в техния труд по милост Господна. Учеха народа, че през много скърби се влиза в царството възлюбени души. Този свят, колко много мъки има в този свят. Хората се лутат тук в пълен мрак и не съзнава, прощаваш грехове и ще избършеш всяка наша сълза. Твоето царство ти ни заведи и помогни да извърви. Само Исус е радостта ми, надеждата ми за нашите души. Аз се този свят, колко много мъки има в този свят.